Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате не си играем The Forest и последният път, ако си спомняте, взехме тази катана. Искам да обясня защо вчера и днес сутринта нямаше видео. Ами понеже казах, че събота и неделя няма да бъда тук и вчера трябваше да снимам на обяд, но понеже не ми беше добре и не съм снимал и затова и сутринта не беше качено видео, така че да си знаете. Отнес нататък всичко ще си бъде нормално. Така че няма какво да го мислите. Какво смятам да направя днес? О, гущерчен. Я да видим. Днес смятам да отида и да разгледам някоя друга мина. Освен това да си ги маркираме и така с къщички, че да знам къде има пещери. Стой са. Стой. Йес! Така. Спипахте. Ела тук сега. Аз съм захванала, тия ще ми седат, мале, това отляво ще ме дразни така като има къщи, ама нищо. Трябва да ги довърша някой път. Добре, ще хвана сега на тук, понеже мисля, че някъде наблизо имаше. Я да видим, някаква пещера. Сега с катаната ще ми е по-спокойно. Да видим, имаме храна, нямаме много вода, но нищо. Водата ми е фул. Да взема от тук каквото мога и да тръгвам. Някои от вас искаха да намеря резачката, но както казах, тая резачка е доста по-натам, някъде към края, тъй че сега ако отида, просто нямам шанс поред мен да оцелея. Ще бъде много трудно, затова просто ще скитам и ще търся. Само се надявам да не среща канибали. А знаете, за края на играта се влиза оная мина, дето е в ония другия край чак на картата. Добре. Излязохме на плажа до котвата. Сега да видим какво имаме тук. Тенджера. Тук вътре нямаме нищо. О, буз. Така, ще вървим нататъка, май подминахме онова селото, дето е с пещерата, но не ме интересува. А в една пещера по принцип имаше доста динамити. Дайте да си направим обаче молотовки. Трябва да си направи стрели, че ако срещна вержито, става много много лошо. Пиленца. Ей, там има едно. Е, топалитна. Добре. Не трябва да срещаме вержито. Освен това имаше една... Охо, сърничка. Е, няма да я настигна. Имаше една пещера, в която имаше едни дебели създания. Пигмени или какви бяха. Стой, де! Не мога да я настигна, много е бърза. Fuck it. Добре. Се тая. Не ме интересува. Това трябва да се стрела да се убие чудо. Да ви... Охо! Сега нататъка... Чакайте, по-нататъка беше. Има друга част от самолета, няма да взе и до там да отида. Тук взимам стотинки, някакви други глупости. Кефиме водата. Сега там трябва да има мадърбордове, за да си направя бомбички. Охо, тук имаме въже. Дете, фул съм от въжето, найс. Аз си спомням как преди, когато играх The Forest, се чудех как да си издема въже, а то мога да се прави. Ретардизъм. О, мале, уморих се. Много мрази игра, когато ми се умори. Така... Да взема някоя глава от тук, ако мога. Супер, колко глави имам в момента? Две. Маса, опа. Помисли го и това за глава. Имаме и нещо тук. О, това трябва да бъде мадърборд. Бум. Дап. Два. Ведена, тук имаме буз, ще мога да си направя още молотовки. Аз към часовник мога да си направи бомби. Сега ще видим, о, как люмна. Така. Стой, бе. Я да им сега. Часовници имаме ли? Охо. С какво беше, бе? Аха. Готови сме.
Тай направи стики. Така. Така. Опала. Ето така. Мога да направя, мисля, че още една. Даже и още една ще мога. Красота. Това мина точно до мен, как не го добре. Сега само да направи този експлозив стики. И мисля, че нямам нужда от повече експлозиви. А то пък не мога да направя стики. Fuck my life. Стой, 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 стой. Трябваш ми, трябваш ми, трябваш ми. Шитава птица, спри да летиш. Але, хап! Не отлитвайте. Ааа, фак. Добре, мисля, че взех обаче две, я да видим. О, точно. Красота, вече имаме стрели. Вече имаме горящи стрели. Супер. Направихме се най-голямата нинджа. Дайте да хапна мъничко. Бум. Бум. Ти живей. Така, трябва да гледам обаче за още пията. Ох, тия камъни много ме дразнят. Готово, колко имаме, бе? What the fuck? Аха, 5, супер. Значи ми трябва само часовници в момента и някоя друга глупост. Гущерче, ми няма кой да го убива това гущерче. Така... О, канибал. Той от какво бяга, бе? По принцип... Някъде тук, преди време бях срещнал Вержиния. Спомням си за първи път, когато го срещнах това създание, беше в гората. И направо... А чекайте, той и там има такова. Пещеран, ако не се лъжа. По принцип така до някое село се намират пещерички. Сега ще видим. Тук да взема някой череп. Така. Вуаля, даже и буз взех. Супер. Принципно... Не искам много да влизам, ама... Налага се. Мале, чакайте, че от такива малки разстояния съм падал. И понякога е доста болезнено, така че да внимавам. Йес, така убихме го. Само не знам защо се вади брадвата, с едно с катаната не мога да го накълцам. Абе, то кой ще ти спада? What? Нека го използвам тогава, дим армор. Така. Здрасти, вожде. Аз обаче нямам работа с теб. Аз желая да сляза ето тук. Така. New item added to do list. Добре, не знам какво се е добавил, но аз слизам. И тук мисля, че шума на водата е много силен. Не знам, но дайте да таковаме. Оу, трябва да намаля малко играта според мен. Ядем сега. Така май ще ви бъде по-добре. Наза. Така. Дайте да слизаме надолу. Мале, страх ме, не знам какво ще намеря тук долу. Уляля. Напълно съм забрал какво има. Леле! Ама това много надолу, бе! Не си го спомням така! Шит! Дали няма някаква промена в играта? Holy fuck, къде слязох аз, бе! Това си го спомням по съвсем друг начин. Алеле, майко! Така. The Explore Waterfall Cave. Това трябва да е Waterfall Cave-а. Така. Умно момент до сега. Къде беше това? А, нямам пръчки. Ням. Да сложа каштурка. За да знам.
На къде да се върна? Абе, той това тук се е такова добре. Значи ни тракаш тук. И това ще седи. Това са изпити кенчета. О, тук има каска. Тук мога да сейфам играта. Охо, намерихме книжка. С нещо, което не знам какво изобщо. Нямам никаква идея. Така. Бум. Уес. Експлозиви. Снакчета. Да факт, тук има снакчета. Абе, не беше ли тук коня дебеля? Оле, камъни, защо са ми толкова камъни, бе? Сега си мисля, че тук беше дебеля. Я да видим. Сърби ме. Секунда. Така. Сега лад съм на харти, ме е страх. Оу май гад. Мисля, че беше точно тук. Мисля, че беше точно тук, дебеля. Охо! Ако нещо стане, рън. Дебеля! Дайте на дебеля! Holy fuck! Той се движи. Не мога да преценя. Време да извадим стрелите. Пичове! Надявам се да сте готови за най-епична битка. Ама си епичната битка. Удари го и той умря. Абе, той канибал се откаже по-труден от дебеля. Той, че се помолих. А! Стой! Умря. Супер, така. Канибала се оказа по-труден от дебелия, какво да кажа. Стой са. О, светлина! Ето го дебелия. Ужас, така. Това не може да бъде взето. Тук има много въжета, които са ми безполезни. Охо, имаме динамити. И то много, много динамити. Колко динамита взех? А не, това е флеер. Фак! За какво ми е флеер? Това само флеер ли? Ужас, няма ли динамити, бе? Охо, тук набарах нещо. Добре. Махни се. Фрас! Мине. Стой са. А, взял съм някой друг динамит. Пет динамит имам. Така. Чайте, по принцип май сложих такова. Тъй да видим какво има нататък. Кървища? Леле мале. Това не ми харесва. Това никак не ми харесва.
Аз съм си доволен, дадох на дебелия. Унищожих го. Не го запалих. Стана фейл. Бум! И сега? Коко? Я да видим. Още? Тука ми намерисва, че има вержи. Не съм сикам, а така. Мисля. Опа! Охо, качваме се нагоре! Добре, нямам търпение да изляза от тая кочина. Не съм сигурен дали... Точно на тук, дето вървя, ще намеря изхода. Но се надявам. Добре, да разкаря тая простотия от тук. Уау, вержи! Не, връщам се! Искам пак! Охо, здравейте. Аз на тук не си спомням да съм идвал. Оу. Някакви дичета набирам. Глупости колкото искате. Газ нагоре! Трябва да се излиза скоро. Добре. На доста опасно място се завях аз. А! Абе, добре, май намерих ми изхода. Това би трябвало да бъде. Сега ще видим. Добре, че дебеля го убихме бързо, защото предния път си спомням, че аз го удрях и със стрели с такова и доста бавно умря. Сега добре, че направихме експлозивите, доста бързо го думнахме. Това трябва да е. Щом е толкова високо. Видим. Охо, виждам дупката, да. Това е. Добре. Дайте да хапна, че на гладен стомах просто не може да се изкачва. Йей! То навън даже станало почти тъмно. Това не е много яко, да няма нищо. Ако мога да спя, знаете, там има палатки и мога да преспя в тях. Да видим обаче. Айде, Димитри, дай по-бързо. Много бавно се изкачваш, малей. И какво са, като цяло... Нищо май не направихме. Освен, че убихме един дебелак, експлорнахме тая мина и здобихме се с малко динамити. А, не! Излязох на друго място. Добре, дайте да си го отбележим това място. Ето така. Не знам къде е. Охо, сетих се. Това не е кой знае май колко близо до къщата ми. Далеч си е. Не едно от най-близките места. Нищо да е. Не па и кой знае колко далеч. Сега ще стигнем. Само да не се хвърля някъде, че тук имаше пропаст, ако не се лъжа. Или беше малко по-натам. Да, май по-натам беше. Е, отида там. Ох, уморих се! Някой да дойде да ме прекара се маркет, ПВС. Още мръц тут! Стой!
Стой. Чета се стопна. Мале, колко мразя да е нощ. Това е най-шибаното време. Така. Малко да се постопля. Добре. След малко потегляме. 3, 2, 1, go! И веднага започнаха да се появяват тес. Оле-ле! Как ще стигна? О, фак. Ето го това място, дето ви говорих. Мале. Голям зор. В голям зор ще се видя, докато стигна до там. То за секунди измръзвам. Ба, уши имам дрехи. Чадър нещо няма ли в тази игра? Фак. Защо няма? Айде, изчезвайте. Няма ли да се стопли, бе? Теми, та, ето го мястото. Супер. Така. Показах се по-близо, отколкото очаквах, но няма значение. Мога ли да дремна? Не, все още не мога. А огънче? И огънче нямам. Сега ще си напаля. Ето така. Готови сме. Имаме си огънче, чайте да си пазим и зайчетата да не таковат. Но скоро като гледам няма да се спи. Ужас просто. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Ако така мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гляхте. Бай-бай!